20. Оф, ами, добре. Значи ще поговорим. Добре, значи обичам да говоря. Обичам драмата като цяло, драма queen си падам. Обичам филмите, но не до голяма степен. На периоди съм, понякога обичам си се вкъщи, друг път ми си излизам. Кофтито при мен е, че средата ми изобщо хората около мен са големи. Аз също съм мъничка. Нямам свободата и самостоятелността, която ми се иска да имам и е кофти се получава като цяло. Влюбчива съм, обичам момчета, обичам дрехи, мразя показността. Изобщо парите, тя неща, не че нямат значение, но никога не са били на първо място. Много обичам приятелите си, въпреки че правя грешки понякога и ги разочаровам. Те са ми най-ценни. Но най-много на целия свят обичам брат ми, който много го обичам. И винаги ще му пазя гърба и винаги много ще го обичам много, много, много. Какво още? Обичам мама. Тя е най-страхотната жена на целия свят. Научих се да съм мъжко момиче, тъй като ми се наложи да израсна без баща до една степен и да. Живея далече, в къща, но далече. Какво още? Мразя математиката и химията и физиката и всичко свързано с цифри, затова съм пълна нула там. Има много неща, които се говорят за мен и ако си достатъчно глупав да им повярваш на тия неща, ще имаш много грешна представа за мен като цяло. И... Абе, добър човек съм. 20 ли станаха? Ако не станаха 20, извинявай, но не ги броях изобщо.